Да си получа безплатната игра. Сега ще се я получиш. Последно Mortal Kombat, така ли? Да. А книжка? Или без? Не искаш. Добре, това не се чете, това се играе, нали знаеш? Да, знам. Добре. Ето, заповядай и да питам нещо. Може ли да ми обясниш как така изведнъж твоето видео стана толкова известно и ти събра 400 000 гледания? Защото почти целият кичук ме знае. А ти от Кичука ли си? Да. Това обяснява цялата работа. Друго да те питам. PlayStation-а ти го дадох с турбичка или без? Не с турбичка. В момента годината е 2025. Пет. Хората питат, защо си взел 4 Pro и си продал 4 Slim, а не си взел петица? Защото петицата не ми харесва. Каква е разликата? Никаква. Само където екрана е по-хубав. Картината. Да. Иначе добро решение си направил. Защото една петица е 1100, ако е лимитиран с 1200. А добре, на 4 Slim ти може да играеш едни и същи игри като 4 Pro. Да, ама PlayStation 4 Slim няма 1 терабайт и има 500 гигабайт. Ева, бе, ти ми скри шапката. Хубаво, айде тогава. Айде. Лекичка.